Здравейте, приятели! Много съм развълнувана, защото в ръцете си държа билети за концерта на Лили Иванова в град Шумен. Както знаете, аз обичам тази певица и пея нейните песни от години. Те са ми донесли много награди, а сега може да ми помогнете да сбъднем една от големите ми мечти – да се срещна с моята любима Лили Иванова. Как да го направите ли? Споделяйте това видео, за да достигне доколкото се може повече хора. Надявам се така видеото да достигне и до нея, за да разбере колко много я обичам и да се съгласи да се срещна с нея дори и за 1 минута. Така че, приятели, споделяйте, коментирайте. Помогнете ми да сбъдна една от най-големите си мечти. Разчитам на вас. Благодаря ви. Обичам ви.